Елеонора Гаджева е журналист от търсещите. Водена от интереса си към историите, чието автор е самият живот, преди 2 години слага началото на проекта Разказвачи на истории. Тогава заедно с фотографа Светослав Куцаров хващат нишката и тя сама ги води дори на места, до които все още няма път. Повече от 13 560 км пропътувани на територията на България, 37 населени места, 130 срещи с различни хора, организатори, ръководители на проекти, специалисти по история, археология, етнографи, културолози, 112 интервюта, над 3700 снимки и всичко това в една книга – Разказвачи на истории. Лютиерът прокара длан върху своята цигулка, притвори очи и лицето му се отпусна. Това е мигът на майстора с неговата цигулка. Това състояние не се описва с думи, то остава да се носи във въздуха, в ателието, там, където се ражда изкуство. Гайдата затихва, оттегля се някъде в тихото. Нощта е преглътнала всичко наоколо. Дъждовните капки галят уморената земя. Местинарката полека се отскубва от хватката на огъня. Бяло пречистване. Истински разказ за бялото в живота на хората и брашното в нощвите. Безценни мисли в ухаеща тишина на тасваш хляб, истории събрали мъдростта в себе си и един малък свят, който започва и свършва с хляба. Трябва да искаш да пазиш традициите, да предаваш знания от миналото на тези след теб. Не бива да се замисляш какво ти коства, колко усилия, време, работа и проблеми струва всичко това. Ако така мислим, отдавна да сме се отказали. Тогава какво ни остава? Всяка история в книгата е едно пътуване към спомените на хората, към миналото и сърцето на човечеството. Всяка история ме докоснала и оставила частица знание в мен. Прочети ги, потърси себе си и после можеш да разкажеш друга история. Защото всеки човек е разказвач на своите спомени.